Ботев би ли го продал в български отбор? И до сега няма нищо официално за Тодор Неделев. Да, това са спекули, непрекъснато се говори, непрекъснато ни питат дали ЦСКА, дали Лудогорец и така нататък, фенове, журналисти и така нататък, но до сега няма нищо реално, в смисъл да влезе някаква оферта, за да седнем да обсъждаме тази оферта. Всичко е въпрос така на някакви разговори помежду ви. Вие като журналисти, фенове, между феновете, така няма нищо сериозно, нали, реално. С Елжения водят ли се преговори и до къде стигнахте? Ами, ние сме има такива. Да, има такива преговори. Ние сме си дали нашата оферта и чакаме от него до 2-3 дена да вземе решение. Ще се разделяте ли с някой от бразилците, тъй като се заговори, че Диего Кампус така е посочен да напусне най-сериозно? На този етап са футболисти на Ботев Пловдив, че пристигна тук след един утре, другия след другите двама малко по-късно. Футболисти на Ботев Пловдив са за сега нищо конкретно. Господин Киров, как ще коментирате третото място на Тодор Неделев в класацията за футболист на годината, вчера се проведе тя? Заслужава ли той реално да е трети или може би малко по-нагоре? Все пак това е една класация, която е дадена от ваши колеги. Резултатите са ясни. С представянето си мисля, че заслужаваше да е по-горе в класирането и така и целият клуб щяхме да бъдем много щастливи от това нещо, но реалностите са други и не мога да кажа, че пък и другите не са заслужавали. Затова да отдадем значимото абсолютно на тримата презора. Намирате ли логика в при халфовете той да е на първо място, Десподов третия, при футболист на годината да е обратното? Да не търсим логика. Резултатите са ясни, могат да се коментират резултати и логика. Няма смисъл да търсим. Атанас Захиров какво ще ви донесе? Мисля малко повече скорост и острота в атака. Цялостното ви очакване за пролетния полусезон Ботев продължава да се бори за по-горни места в класирането и купата, естествено, като най-сериозното желание на феновете и на футболистите. Очакваме труден втори етап на шампионата, тъй като шампионат се пробуби така преди няколко кръга. Ще е трудно, всичко зависи от начина, по който ще се подготвим. Разбира се и по комплектоването на нашия състав. Надявам се, като първа цел да се умеем да влезем в първищица. Споменахте ви индивидуална работа, че ще има с Слави Шопов, с другите юноши ще има ли индивидуална работа, индивидуални програми? Други въпроси, колеги? Към господин Зафиров. Един въпрос. Говорили ли сте скоро с господин Самуилов? Ние сме говорили, ма зависи за какво. За стадион Ботев нещо казали сте. Вижте, това не е от моите компетенции. Там да, знам, има други пак хора, които отговарят за това. Аз не мога да ви кажа нищо по този въпрос. Дали си говорили на тази тема? Ники сме в спортно-техническата част. С това може да ни задавате въпроси. Другото няма как да ви отговоря. Поне с кой ще съм? Господин Кируша, продължи ли културното обръзгаяване на футболисти и ще ги заведете на откриването на Европейската културна столица Самбург? Това е една програма, с която се занимават други така звена от нашия клуб. Мисля, че Митко Лиши там може да помогне доста като информация. Каква е програмата относно тази тема? Играчи под найем ще давате ли през този сезон? Сега в момента се прибират абсолютно всички наши играчи, които са били под найем. Към този етап имаме искане на един състезател да премине под найем в клуба вторен ешелон. Започват подготовката с нас, това ще се решава така във времето. Вратаря ли в Царско село, който иска? Да. Мартин Димитров? Да. На този етап има такова искане. Имах преди, че днеска се появи за допустите. Ако нямате други въпроси, благодарим за вниманието и може да споделяте след малко на първо.